О, ти ми чини? Случайно. Що така, бе? Няма ли мялна машина? Аре, Митьо! Излизай! Esa si еба, майката си еба, абсолютен педераст. Аре бе, педераст, къде излизай? Бури се! Бури се! Get the fuck out of here, man! Къде си го скъсал? Ето некъде, лапай цялото лайно. Лапай, лапай, и се потапяй. Лапай. Се отправих вече. Татко, не, не е достатъчно. Дай да не грабиме, дай да ги излезем. Ей, красоти, красоти. Радка те радка, радка те радка. Запазоля. Много яко бе, много яко. Ма той се говори като тебе. Много добре, аре, излизи. Раче, тръгвай веднага, защото ме нервиш много вече. Направо ще ти направим едно текно. Едно електронно парти ще ти направим. Аре бе! Стига толкова. Стига толкова.